Здравейте! Това видео е направено за да бъде в помощ на колегите, които срещнаха затруднения при регистрацията си на платформата на Aplanet. Какво трябва да направим? Първата стъпка е да напишем адреса и да отидем на съответната всъщност страница. Ето, тук вече се намира на страницата aplanet-project.org. След това отивам и на ето това каре, тук в един силен такъв цвят. И тъй като до сега нямам регистрация, значи аз ще регистрирам човек, който до сега няма регистрация, избирам опцията Sign Up. За Sign Up може да се отиде и на черната лента горе. Ще влезна от тук. Какво се иска от нас при тази регистрация? Преди всичко да се напише имейл адрес. Така. Написвам имейл адрес. Някаква парола си слагам. Още веднъж я вписвам. Мога, т.е. трябва да посоча рождена дата. И аз посочвам рождена дата. Сега проблема с годината. Трябва все пак човека да е пълнолетен. Ето избирам една година. Да кажем тази. Така. И идваме тук, където трябва да се напишат тези две думички. Те са понякога доста трудно. Така. И Sign Up. Сега проверява се имейл адреса. Изпращаме имейл на съответно, за да проверим адреса. И ни моля да кликнем на линка в имейла, който ще получим по почтата, за да продължим по-нататък. Така че следващата ми стъпка е да отида в имейл адреса ми, т.е. който съм дала. Няма нищо по-лесно. Отивам там. Написвам паролата и влизам в кутията. Ето, вече съм в моята кутия. И съм получила писмо от Aplanet, с което всъщност ми проверяват имейла. Отварям това писмо и виждам тук. Ето писмото, което съм получила от администратора на Aplanet, в който те ми изпращат малко текст. Трябва да проверим вашия имейл адрес преди да се запишете, регистрирате в Aplanet. Моля, кликнете на линка ето тук, за да проверим вашия имейл. Кликвам. При кликването се получава един прозорец, се отваря един нов прозорец, в който аз трябва да си напиша пълното име. И аз записвам моето име.
трябва да посоча. Мъж, жена, да не се посочва. Избирам жена. Избирам държава. България. Така. Избирам град. Или щат. Ние избираме само град. Пиша София. Ще ви помоля да пишете с латински букви тук, понеже това е информация, за която всички потребители на платформата ще я виждат. Какъв език вие преподавате? Във вашия случай това ще бъде български език. Години на професионалната така опит в преподаване на чужди езици пише, но примерно вие напишете за вас, ето аз пиша 10 години. Регистрирам се като. И бяхме ви помолили да се регистрирате като менти. Има още няколко неща, на които трябва да отговоря. Кой от тези 3 инструмента бихте били така доволни да ръководите някой друг? И примерно аз избирам Facebook. Кой от тия 3 инструмента ще пилотирате с ваши ученици? Също избирам Facebook. Следващите може да не ги пишете и натискате бутона Join, т.е. присъединявам се. И ето, получава се следното съобщение, че вашата регистрация за AppPlanet в момента изчаква одобрение. Вашите детайли от профила трябва да бъдат одобрени от администратора, преди вие да можете да станете член на AppPlanet. Ще получите имейл, след като вашия профил бъде одобрен. Продължавам. Това означава, че вие ще получите още един имейл от администратора на AppPlanet. И се отваря страницата отново на AppPlanet. Нека да проверим дали междувременно нещо е дошло на моята кутия. Ето сега проверих, за съжаление още нищо не е дошло, но реално пак трябва да получите писмо от AppPlanet екипа. Това, което аз мога да ви посъветвам е да изчакате и търпеливо одобрението, за да може след това да се впишете. Надявам се това одобрение да дойде бързо и след това вие да имате вече възможност с вашето потребителско име, в случая имейла ви и паролата, която сте си избрали, да можете да влезнете до вашия профил и съответно до вашата регистрация в AppPlanet. Това беше по отношение за регистрацията. Довиждане. И още нещо, което е важно при вашите готови и одобрени регистрации, когато всеки следващ път искате да влезнете в страницата, вече използвате опцията Sign In. Тогава вписвате вашият имейл адрес, парола и влизате в съответната вече страница на Ninga. Колеги, тъй като тук може би това не е одобрено, може и да не получа... Влезнах. И всъщност аз съм вече в тази група на обучаеми. Това е основната страница. Ето е и моята фактически моя профил. Информация за моя профил. Ако искам нещо да оправя по него, натискам бутона Edit. Това е принципно навсякъде така.
Обикновено с тази опция можете много лесно да си сложите снимка. Аз се опитам именно сега да прибавя снимка. Примерно взимам снимката от моя компютър и това ще бъде от My Pictures, примерно. Ето да кажем тези красиви цветя. Ги избирам. Съответно вас ви показват как ще изглежда. Може да си местите коя точно част от снимката искате да се вижда. И примерно аз избирам ето тази част да се вижда. Така. Запазвам промените. Изчаквам няколко секунди, за да се качи снимката. Снимката вече е качена, тя се вижда в ето тук мястото, където е за аватар или портрет. Можете да коригирате в момента някои от информацията, която сте така подали. Включително и, например, някои опции от вашия профил. И накрая задължително трябва да запазите тези промени с бутона Save. И ето, ако отида на профила сега, ще видя, че той изглежда по друг начин. Ето е моята всъщност сега нова страница, която изглежда. Съветвам ви да видите и сега е момента да търсите приятели и съответно да се присъедините към различните групи. Групата, към която всъщност вие трябва да се присъедините, е групата на учителите по български език и литература. И ето тук вие виждате. Това е групата Bulgarian Language Teachers Group 2012. В тази група, за да се присъедините, трябва да имате покана. Тоест, когато аз разбера, че вие вече сте се регистрирали на Ninga, аз ще ви изпратя покана и ще има там линк в имейл, който трябва да го натиснете, за да се присъедините пък към тази група. Съветвам ви горещо да го направите, тъй като там вече ние работим с голяма част от колегите, които се присъединиха. Това е от мен. Довиждане.